Ами, то в този квартал от 30 години за първи път се случва такова нещо. Ма тук никой не краде. Това, дето малко се вижда мръсничко, то от вчера оня ден да е. 30 години никой нищо не хвърля. Нали, живееме в мир и сговор. Верно са, двора ми веднъж стрелях по едни цигари, крадеха. Втори път се бих за вратата на гаража. Ама това е така като съседски разговори, нали? Такива неща в Орландо се случат. Ти представяш ли си? Това не мога да е истина. И мир и любов. Верно, веднъж няколко ги беха наръгани, умреха, нали, от квартала. Пожариха един друг, нали? Но това е ежедневието на българинето, не мога да ти направи впечатление. В Орландо си битова престъпности. За първи път го чувам. Това не може да бъде. За 30 години вчера се е появила битова престъпност, бе, човече, ти... Никога не е имал толкова полицаи. Никога! Никога не е имал. Престъпност, нали? Не е имал. Битова най-малко. Аз мога да разкажа нещо, когато дам интервюта с тебе. Нали, дадох едно интервю тогава, дето едно момче го намушках, защото направо забележка на циганите, че е висока музика. Ма как така ще прави забележка ти, че е висока музика? Те правят ли ти забележка циганите, че ти е ниска музиката на белите хора? Не правят забележка, нали? Мълчат си. Мълчите си, нали? Ето, така е. Моята пенсия е във вашите ръце, дечица.